Всички се познаваме. Добре дошли на нашето събрание. Митинг. Я защо имам? За подмяната му като изпълнителен директор. Преди беше управител, сега е изпълнителен директор. Остатът, на който почина баща му в 18 декември, като изпълнителен директор. Дата 06.01.1997. На дъното на тая манипулация в момента са господа управляващите, които в момента агонизират, и когато агонията е вече на самия предел, естествено, че трябва да умират и другите заедно с тях. Този завод за град Радомир представлява нашия поминък. Ако не е той, ние ще умрем от глад. Просто нямаме никакви шансове други. БСП си отива и след като си отива БСП, това означава нови управници от червените, които ние не ги искаме. Първото, защото всички германци, англичани, които са в завода, които имаме с тях договори, се отказват от след като господин Милчев напуска. Това означава, че целият завод остава без работа. Няма да има нови поръчки вече и хората трябва да почнат да гладуват. Искаме си директора и по този начин не искаме да гладуваме. Да ни назначават кой на тях и кефи, кой какво си иска това да прави. Айде, Галя е болна вече, нали? За нея